Здравейте! В предишно видео говорихме за закона на Кулон. Сега искаме да продължим оттам и да коментираме какво означава този закон, не само от гледна точка на това, което имате две частици, а какво означава за една отделна частица. Ако си спомняте формата на закона, тя беше, че силата е пропорционална на големината на зарядите. Заряд 1 по заряд 2, т.е. ако удвоите заряда единия, удвоявате силата и намалява обратно пропорционална или намаляваща с увеличаване на разстоянието. Ако удвоите разстоянието, спада се 4 пъти силата. От друга страна, ако намалите 2 пъти разстоянието, тя се дигаше 4 пъти. Ако намалите 10, тя се дигаше 100 пъти. Защото 10 на квадрат е 100. Това коментирах миналия път. Но много важно нещо да се каже, че тази сила е ефекта на взаимодействието между тези два заряда. Тази сила не е на единия заряд, тя не е на другия заряд, тя е на взаимодействие. Т.е. тя е нещо, което правят двата заряда. Те трябва да станат да си взаимодействат. Така да се каже, не може да кажете кой заряд е отговорен за тази сила, защото тя е нещо, което характеризира взаимодействието между двата. Сменете един заряд, ще смените силата. Силата е нещо, което се поражда между тези два заряда. Колкото с по-близко, толкова по-голяма, и колкото по-далеч, толкова по-малко. Но това е характеристика на взаимодействие между два заряда. А как ще характеризираме един заряд, това е въпрос. И също другия въпрос е как си въздействат тези заряди. Те са на разстояние. Как така има сила на привличане? Трябва да има взаимодействие. Откъде идва това? Става дума за една теория, която в днешно време е и доста по-сложна в общия случай. На времето се смятало, че има някаква среда, медиум, етер в космоса, която предава тези взаимодействия. А сега се говори за поле, теория на полето, обща теория на полето, електрично поле, електростатично поле, магнитно поле, електромагнитно поле, гравитационно поле и така нататък. Квантова теория на полето. Полето сега е основно нещо. Основно нещо, което обяснява как се получават тези взаимодействия. И като ето тук имате единица за 1 метър. Колко е 1 метър? Това са две квадратчета, големи. Слагат един заряд и ето неговото поле. То се излъчва от него във всички посоки по един и същ начин. Това означава, че има симетрия. Няма значение в коя посока гледате, по един и същ начин се излъчва това поле. И това опират пак до тази формула. Тази формула не зависи от това къде са тия в пространството, тези заряди. Само има значение колко е разстоянието между тях. Коя е тази фигура в три измерения, примерно, която има на фиксиран радиус, разстояние от един център. Тук не се вижда красиво, но може да видите тук три измерения. Ето ви сфера. Ако в център имате един заряд, на тази сфера ще имате едно ниво, така да се каже, на въздействие на неговото поле. Това се нарича равен потенциал. Потенциал е свързан с идеята за енергия, каква енергия би могъл да предаде. И когато разглеждаме един заряд, този закон вече спира да важи. Когато искаме да разберем колко силно въздейства един заряд на други заряди, трябва другите заряди да ги приемем за единица, така да се каже. Тоест да разделим на заряда, делим F върху Q2 и силата, с която действаме на даден заряд, това е нашият интензитет. Интензитета на полето, също както силата, намалява скалата на разстоянието. Т.е. увеличаването на разстоянието намалява интензитета. Той тук се мери вече в волтове. Може да видите, така да е всъщност да, може да видите като мерна единица. Това е потенциала на полето. Ето потенциала. Ето, тук имате 900 волта. Доста бързо на 1 метър вече са 9 волта, 100 пъти спадна. На 2 метра виждате колко спада. С квадрата на разстоянието. Много бързо спада. По-важно нещо е, тук се погрижаме в две измерения, но това важи в три измерения, че когато запазвате един и същ радиус, едно и също разстояние, нека да го измерим сега това разстояние, да видим колко е тук. От този център до този плюс. Нека да го измерим. Това са около 130 см. Ако се постремите да запазите това разстояние, горе-долу постоянно, ще имате и същия потенциал, който се мери тук с волтове. Кръстен италиански физик волта. После ще тази мерна единица се мери напрежение електрическо, когато имаме вече движите се заряди. Но въпросът беше, че на едно и също разстояние имате едно и също въздействие на полето. И това е въздействие на един заряд
По принцип силата винаги е между два заряда, затова да измерите какво прави един заряд, а другия заряд трябва да е нормира, той трябва да е единица. Вашата мерна единица колона. Той трябва да е едно, така че да видите вашия как ще му въздейства. И това въздействие намалява с квадрата на разстоянието. А сега защо намалява с квадрата на разстоянието? Именно това поле може да ви обясни. Много лесно. Какъв е обема на сферата? Това е окей. Също може би не е важен точно обема, а какво друго е важно? Лицето на сферата. Лицето на сферата е пропорционално на квадрата на радиуса. Тук е написано А, но става дума за R. 4πr квадрат. Тоест S, лице на сфера, е 4π, числото π по R на квадрат. Тоест лицето на сферата нараства с квадрата на разстоянието. И като имате в центъра на сферата един такъв заряд, и от него излизат тези така наречени силови линии, това са линиите на въздействие, силовите линии. Силовите линии, излизащи от този заряд, с увеличаване на разстоянието, се разпръскват върху нарастваща с квадрата на разстоянието площ. Тоест концентрацията на силовите линии намалява с квадрата на разстоянието. Ние същи да кажем 100 силови линии, при радиус 1 ще има една концентрация, при радиус 2 ще има 4 пъти по-малка концентрация. 4 пъти по-малко сгъстени линии, 4 пъти по-малка сила на въздействие. За единичен заряд или 4 пъти по-малка интензитет на полето. Тоест силата намалява с квадрата на разстоянието, защото тези силови линии се разреждат с този квадрат на разстоянието, тъй като лицето на сферата, на тази сфера имате едно и също ниво на въздействие навсякъде, без значение от ъгъл, защото е един радиус. На това ниво на сферата имате едно и също въздействие, или обаче лицето на сферата расте с квадрата на разстоянието. Съответно, вашите постоянни силови линии, защото те отразяват постоянния ви заряд, те се разреждат с квадрата на разстоянието. И това обяснява защо е квадратичен този закон, заради лицето на сферата. Затова е важно, интензитета е важен, защото той е свързан с силата, която действа на единица заряд. После това ще бъде свързано с работата, която ще накарате да върши един заряд, оттам ще бъде вече напрежение. Все още сме при неподвижните заряди, все още не се движим. Може да видите как изглежда полето и когато имате отрицателен заряд. Нека да рестартираме, да покажем само отрицателния заряд. При него схемата е подобна, но всички стрелки сочат към него. При положително излиза ход, тук сочат към. Има същата логика. Ако добавим положителен заряд, може да видим как се изполучава поле, което е резултат от две полета. Полето на единия заряд, полето на другия. Може да добавим и още. Видите как се променят тези стрелки. И може да мерите тук налично напрежение. По-сложно става, когато са много заряди, но може да пробваме с един положителен заряд и един отрицателен заряд да видите. Ето един положителен. Ето ви един отрицателен. И понеже това са два различни вида полета, някъде по среда, тук имате отрицателен потенциал много голям. Тук имате положителен. Някъде по средата трябва да е 0. При еднакво големи заряди ще е по средата. Тук някъде трябва да е 0. Горе-долу. По средата между тях потенциала 0, защото двете полета взаимно се компенсират. Така се каже. Защото те действат в различни посоки. Противоположно. Плюс и минус. Това са важните неща, основни важни неща, които обяснява защо закон е такъв. И ползвайки идеята за поле, тия невидими силови линии, ни позволява да разберем защо намалява с квадрата на разстоянието силата, защото даден заряд отговаря на, представете си, на даден брой фиксиран силови линии. Този заряд, като се отдалечавате на разстояние от него, лицето на сферата, през която минават, пробожат тези силови линии, е 4πr квадрат, т.е. дигайки два пъти радиуса, разстоянието, ще дигнете 4 пъти лицето. Защото 2 на квадрат е 4. И по тази причина и се разреждат силовите линии 4 пъти, съответно силата намалява 4 пъти. Това полето обяснява и закона защо има такава форма. Дава и някакво средство за въздействие между заряди, които са отдалечени, как иначе биха си въздействали. И двата вида силови линии, свързани с двата вида заряд, показват, че има възможност за отблъскване и за привличане. В случай имаме привличане, защото са съвместими тези силови линии. Когато не са съвместими с два еднакви заряда, имате отблъскване.
И важното нещо е, че въвеждаме понятие като интензитет на електрическо поле, защото силата е нещо, което характеризира два заряда поне. Тя е нещо взаимно, въздействие, взаимно въздействие. Там няма само една страна да въздейства. И двете въздействат. Винаги в физиката е така. Взаимно въздействие, имате такава сила, а за да характеризирате единия заряд, трябва да разделите тази сила на другия заряд. Да видите каква е приноса на единия заряд към тази сила. Тоест, ако другия заряд приемете, че е единичен, то, тази сила, която въздейства вашия заряд е негов интензитет. И този интензитет на едно също разстояние R винаги ще бъде един и същ, без значение от ъгъла, една окръжност или сфера, триизмерния вариант. Ето. На тази сфера, в центъра ви е вашия заряд, на тази сфера навсякъде имате еднакво въздействие. Екви потенциал, равен потенциал. Потенциал, това е понятие свързано с енергията, защото потенциално колко енергия може да придаде на вашия заряд. Но това е за едно следващо видео. Благодаря ви за вниманието.